сина не можем да намеря. Леле! Сега, ешлета. Остави го където искаш. И да попитаме всички мами. Слагайте и така ръчичките като мене. И с силните гласчета да попитаме мамите и татовете. 3, 4. Хубави ли сме? Да. Много! Ама веднага ще ги попитаме, а защо не ни пляскате силно? Бързо сега да покажем на мамите и татковците кой има най-хубавата усмивка. Я показвайте усмивка. Айде усмивка. Я да помахаме. Здравейте! Здравейте! И сега да попитам. Вярно ли е, че има тук една принцеса, която днес има празник и е много важна и много специална? Как се казва тази принцеса? Я да попитам аз сега. Момент. Ти ли си Ина? Ти ли си Ина? Ти ли си Ина? Не. Ти ли си Ина? Ти ли си Ина? Не. Я всички с ръчички да покажат къде е Ина. Здравей, ела да те видя. Много си красива. Искам сега всички много силно да пляскат на Ина, защото Ина днес е най-важната принцеса в целия свят. Аплодисменти за Ина! Вики, ела да седнеш тук сега да видиш какво следва. Сядам. Така, нали всички виждат Ина колко е красива? Да. Затова Ина си има бодигарди, пазачи. Най-силните мъже на света. Я да видя кой има най-големи мускули. Започвам с червеният рейнджър. Аплодисменти! Я да видим Спайдермен е наред. Ела да те видим всички. Аплодисменти за Спайдермен! Соло! Я да видим червения рейнджър номер 2. Готов ли си? Да! Я да видим най-силните мускули. Аплодисменти! Браво! Тук имаме още. Тебе бързо, Боби. Боби, имаш ли големи мускули? Имам. Айде! Аплодисменти! Браво!
или Спайдърмен, който е доста сериозен, никой да не го ядосва. Боби номер. Айде, мускулите, браво! Ела назад, ела. Ела. Така, и разбира се, че Ина си е поканила и най-красивите принцеси. Моля принцесите да станат прави. Да. Браво! Кажете как се усмихва една истинска принцеса. А как махат принцесите? А с ръцете на кръста? Ей! Започвам с най-нетърпеливата аплодисменти за Вики! Браво! Аплодисменти за тази прелестна дама в лилаво! Браво! Айде, лавили! Момчета, сядайте, че се паднем да се подариме. Ела сега да сядате. Можеш ли да се усмихваш? Браво! Сядай сега, слънчице. Най-голямата ни помощничка, без чиято помощ нямаше да се справим. Браво! Прекрасната Диди! Браво! Браво! Ей! Браво! Диди, дай да се Браво! принцесата, която пази таксовците. Принцеса Ели! Браво! Сядаме всички долу. Сядаме и да ми кажете, защо Ина е толкова специална днеска? Какво има Ина? Ина колко годинки става Ина? Три! Бързо да покажем по 3 пръстчета на фотоапаратите и силно да кажем, че Ина днеска става точно на 3! И сега много тайно от родителите, без да ни чуят. Отваряте ушичките, аз пея с тихия глас, коя песничка ще изпеем на Ина, за да не се изложим после. Съгласни ли сте? Тихо, за да не ни чуват. Чуйте сега. Пеем така. Запомнихте ли? Вие нали нищо не чухте? Не! След това силно броиме до 3. 1, 2, 3. После Ина силно си духа свещичките. Ина, я ми покажи как се духат свещички. За да има свещички, първо тук трябва да има... Какво, Диди? Торта! А тортата на Ина е специална. Отгоре на тортата е Спайдърмен с булчинска рота. Я да приготвим ръцете като мене. Пляскаме и силно викаме торта. 3, 4. Торта! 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 О, е Спайдърмен с
барокна. Много е красива торта. Сядаме долу и броим едно обратно. 3, 2, 1. Кой на тортата? Мики Маус! Хубава ли е тортата? Тогава силно пляскаме на майката на Ина, която 3 нощи не е спала, за да направи тази Няма сега да духате ви. Момчета, ако духате, после ще ни е вечерни. Хайде сега усмивки и с силните гласчета пеем песничката. 3, 4. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, скъпа Ина, честит рожден ден, Ина. Броиме до 3. 1, 2, 3. Силно. Честито! Дай ми ръчичка. Официално вече си на 3. Само след още 15 години тати ще е съгласен да си имаш гадже. Силно заслонявам. Сега, броиме до 3 и без да ставате от местата, за да не паднете, ето оттам искам силно да издухате свещичките. Айде, броиме до 3. 1, 2, 3. Духайте! Браво! Ела да духнеш свещичките, ела да духнеш свещичките. Айде, Мацо. Ела да дух. Добре. Сега, моля всички деца, които сте седнали тук отзад, да станете правички. Ела, Диди, две ръчичка да ти помогна. Диди, слез на тази стълбичка. Има! Красавица. Ина. Ела. Вики, ще паднеш не на стола. Дай го до нея. Ела, ето така. Вики, стой се. Хайде сега да сложим усмивките. Всички гледате към мене и слушате какво ще кажа. Няма да духаме свещичките, а вижте аз какво ще ви кажа. Я вижте къде съм до фотоапарата. Като кажа 3-4, искам да чуя кой ще ми каже най-силно Ина, нека да гледат свещичките на снимката. Долу го свали, че ми се закри. Айде още веднъж последен. Айде пак, зелен! Опа! Хайде сега, вдигаме ръчичките горе високо, дигайте ми, махайте. Боби! Браво на децата! Който обича изненадите, ей така затваря очичките. Аз обичам! Затваряйте очичките. Затваряйте очичките. Боби, който духа свещичките, ще носи топлото на Ина на конче. Затваря очите, Боби. Така. Затваря очите. Очите затворени. Хайде да пеем Happy Birthday! Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday, dear Ina! Happy Birthday to you! Браво! Сега! Боби, искам да отидеш там. Ина, скрийте ръчичките отзад.
Скриваме отзад ръчичката. Ръцете отзад Дали ще приказа бъдат. мата? Родители, ето ви на вас тортата, че децата не слушат. Ние ще идем. Няма, те ще слушат. Ина, няма да бъркаме ви вече в тортата, не ми назад. Ина, затвори очичките и ми кажи, какво искаш повече от мама и от тати? Да ти купят нещо ново или е време вече да ставаш кака и да си имате едно бебе вкъщи? Бебе или играчка? Бебе. Момченце или момиченце? Бебе. Бебе и насилно. Браво! Моля, до година цялата банда отивате на гости на Ина да ми кажете как се казва бебе. Става ли? Разбрахме се, обещано. Сега, всички деца без Ина, всички деца отивате с каката да ви свали костюмите. Ина я снимаме с мама и с тати с тортата, я пускаме и нея и сядаме да папкаме пица и да пием сокчета.